Ще продължа това. Благодарен съм на Господа за всичките ми молитви, които ще продължа. Да се молим за сестра Дори и за всички останали. Понякога е нужно, не че го искаме, но понякога се случват и такива дни върху нас. И аз благодаря на Бога, че всичко това, злото, което Сатана се опитва да ни причини и да причинява, Бог крайна сметка го обръща за добро. Като гледам единството на църквата, се покланям пред Бога. Не само битките и изпитанията да ни събират в едно. И добрите милови те да ни събират. Алелуя! Продължаваме да говорим за благодат и закон. Днес ще говоря за благодат и дела. Тема, която започнахме предния път. И с отново важното уточнение, че не говорим за делата на вярата. Говорим за делата на плътта, за тези дела, които някои вършат, надявам се, че не мисля от тях, делата, които някои вършат и се надяват заради това да бъдат оправдани, които считат, че това ще им даде някакво преимущество пред другите, че Бог ще забележи тях, а няма да забележи останалите, които живеят с вяра и не уповават на дела, които знаят, че вярата е единствената, която може да доведе до праведност за живота ни. Четем отново Божието Слово, застъпвайки неща от предния път. Ефесяни, втората глава, 8 и 9 стих. Това слово много обърка интелектуалните хора, които, ползвайки човешката система на мислене, логика и анализ, си казват, не може да е толкова лесно. Не може да е толкова просто. Трябва нещо да се прави, за да стават нещата и за да бъдем приети от Бога. Но при Бога знаете, че логиката винаги е наобратно. Това, което е в света, го няма у Бога, това, което го има у Бога, го няма в света. Ефесяни 2, 8 и 9 стих. Защото по благодат сте спасени чрез вяра. Не чрез дела, а чрез вяра. Спасени си, спасени сме, ти и аз, заради вяра и за това, че сме повярвали в Христос. Повярвали сме в благовестието, за това сме спасени. А не защото правим неща, които впечатляват Бог. И на него не му остава нищо друго, все да кажем, приблизайте в небето, като ви гледам колко сте святи и праведни без мене. Да, ама не. Всичко е чрез вяра. За да не се похвалят, и така да продължим. И то не от самия вас. Дори вярата не е наша. Тя е от Бога. Тя е от слушане на Божието Слово. Бог е произвежда, Бог е ражда в нас чрез Словото си. Само да има ухода да го слуша това Слово. И сърце, което да го вярва. И уста, което да го говори. Говори Словото. Вярвай Словото. Мисли Словото. Целият ти вътрешен човек да е завладян от думите на Бога. И когато се случи всичко това с сестра Дори, първото, което ми дойде, тя ще живее, ще разказва делата на Господа. Ако гледам изследванията, ще си мисля друго. Ако гледам Божието Слово, ще си мисля и ще говоря друго. Трябва аз да реша за себе си, ти да реша за себе си. Не само за случая,
Но за неща в живота ни, на кого ще уповаваме? На кого ще се доверяваме? Кое слово ще бъде в сърцето ни и кое слово ще бъде на езика ни? Ако говорим неща, които не мислим, означава, че сме лицемери. Означава, че носим маски. Ако казваме, че обичаме Господа и Неговото слово вътре в нас, то би трябвало извор, т.е. устата ни, да пребива с Него. Понякога на хората, той, което държат себе си, прелива, след като махнат тапата. Крият нещо и в един момент той излиза. Рано или късно излиза. Просто му трябва ситуация, която да го отключи. За да разбереш, той светски ти го казва, за да разбереш кой какъв е и какво има в сърцето си, просто трябва да бъде поставен в ситуация. Когато няма ситуация, не можеш да знаеш какъв е човека. Но когато има ситуация, както са казали евреите, да ги разбереш хората, започни да делиш богатство с тях и ще разбереш за какво става хората. То това е една от новата ситуация. И то не от сами вас, това е дар от Бога. Не чрез дела. Не чрез дела. За да се не похвали никой. И ако не си чел други неща, ако не познаваш Бога, си кажеш, сега какво? Бог има нещо срещу това, не да се похвали или какво? На него какво му пречи, аз да взема да се похваля нещо? Първо, нашата похвала е лицемерна. Тя е суетна. Да се похваля със собствените неща е ми показано лъжа. Защо? Защото целият ми потенциал като таланти, дарове, способности, възможности, дори като сетивност, като каквото и да кажем, всичко е дължено на Бога. Ако пък аз не съм го осъзнал, то на първо време, като съм чул благовестието, трябва да осъзнае, че аз заслужавам смърт, а Исус ми подарява живот. Че Той ми подарява спасение, а аз заслужавам смърт. Аз заслужавам наказание, а Той ми подарява спасение. И не само това, Той не само ме спасява, Той ми подарява небето заедно със себе си ми подарява. И аз не съм го заслужил. И аз го съзнавам всеки ден. Не заслужавам тази милост. Но я получавам. Защото той дар ме дава. Тя не е по заслуги. Това е милост. Това е дар. Милостта не е милост, когато някой е заслужава. Милостта, дара са ми заслужени неща. Осми стих започва, защото по благодат сте спасени чрез вяра. Аз повярвах и Божията благодат се изля в живота ми. Спасителната благодат се изля. Имаме на малко бутонче на прахосмукачката на контейнера за... Ето за праха, че я само го лекичко го натискам. Капачето се отваря и всичко излиза на брънка. Бута само на лошче и водата тръгва. Бута само на нещо и нещо се случва. Тук една вяра. И аз пак казвам, хората, които са философи, как ще кажа, за кои философи говориш? За по-дървените. Т.е. които не вярват. Ти казват, не може да е толкова просто. Просто да повярваш в някого, че направи нещо за теб, че той бил изпратен от баща си, че той с баща си едно, пък и с духът и трите личности са едно, и как, и той всичкото нещо. И
трябва само да повярвам на това дело и, после отивам на небето. Да, бе. Той не може да бъде вярно. И много хора, няма да, бъдат небето. Точно защото това ми изглежда много простичко. Както гърците на времето, което апостолите, в случая Павел, казват в момента. Какво търсили гърците? Гърците търсили. Евреите какво търсили, пък гърците какво търсили? Едните търсили мъдрост, другите какво бяха търсили, да ми припомните. А едните търсят знамения, другите търсили мъдрост. А пък Бог дава вече живот чрез сина си, чрез вяра. Защо някои хора не остават по църквите? Не само. Ами той търси нещо друго. Има човек, който посещава събранието и, даже вече не се опитваме да го убеждавам, че няма прераждане. Човек реши. Така, аз съм преронирав. Вика, че Христос няма смисъл да умира, след като. Всяко, ако имаш прераждане, означава всеки път имаш шанс да направиш нещо ново и различно с живота си. Защо Христос да умира? Ако ни се получава непрекъснато шансове, нещо да направим със живота си. Добро, полезно, правилно, Защо е? Защо е всичко? Защо отец ще си праща сина на Луна на кръста, ако ти чуди се ражда слово пъти? Не, искам да слушам нататък, като всичко, защото аз съм слушал много пъти от други хора. Защото някаката аз минали се живеят, бях котка. Някои може са били динозавър предишния се живеят. И те. И продължаваме нататък. Четем Римляни 3:20, не се тревожете, ако има повторение на някои истини, но целта на някои повторения е да разкрие нова истина, т.е. поредната истина, или пък да утвърдим неща казани и научени до сега. Не да скърбявате, но да не би доскучава да кажеш, ох, ти пак ли ще, пак ли на тази тема? Защото това е много светско. Много хора, като слушаха апостолите, знаете ли какво казаха? А, на тази тема пак ще си говорим. Тоест, айде, умърхме се да ги слушам тези неща. Ако си в критична ситуация и в момента някой те напъства как да бъде спасен и избавен, ама хич няма да ти е скучно. Ама изобщо няма да ти е скучно. Ако някой в момента ти казва къде е аварийния изход, като излезеш от там и ще бъдеш запазен, тогава ще ти е скучно ли да го чуеш? Ама въпросът е, че сега тези неща не изглеждат. Сякаш това е спасителният изход, това е аварийният изход, това е единственото спасение, си казвате. Това е поредното нещо. Едва ли не, това е като че поредното забавление или нещо, което занимава умовете на хората. Да, но не. Църквата, вижте, тя е родена от Христос. И Исус каза за нея, че портите на ада няма да наделят. Църквата е институция на истината. Църквата, ние сме посланници на царя. Ние сме граждани на небето. Ние сме царско свещенство. И знаете ли, когато е дошъл потопа, сигурно някои се успели да се докопат до затвори, до ковчега на Ной и са почукали, няма ли да отвориш?
Ама как да отвориш, когато вратите ги е затворил сам Бог? Как да го отвориш? И са чукали, са блъскали, някой може да се качил на покрива или някъде, но в един момент е бил пометен. Все пак, колко беше това 50 дена дъжд? Сега на един пастърски семинар намират каменелости, което това са съвсем реални, имаше прожектирани в каменелости, което хищна риба, тамане лапнала рибката и имало някакво мигновено катастрофално събитие и тя не е можела да глътне дори рибката. Някой ще казва, ма чакай, тя има водата. Ами, тази вода е оказала огромен натиск върху земните пластове. И дори това, което е било във водата, всичко е изминало. Случи се са, при потопа са се случили много неща. То не е просто една вода дошла. Първото, което тези, които четат внимателно, ще установят, че водата е и отгоре, и отдолу. Не само отгоре е валяло. Отворили са се десети отдолу. Тъй, че дори няма да останала без вода, т.е. реактора останала без охлаждане. Но те са други подробности. И така, продължаваме нататък. Защото нито едно създание, нито едно човешко същество няма да се оправдае пред него чрез делата на закона. Понеже чрез закона става само познаването на греха. Някой, Стари Завет, не някой, може би повече се го ползвали като начин да оправдае себе си. Но целта на даването на закона е било да знаеш, че това е грех. Да посочи греха. Когато четете делата, не делата на вярата, само делата в Новия Завет, там се говори само за спазване на закон, на правила. Е добре, как е този превод? Знаете ли, че това А, този кратък член, всъщност, той го няма в оригинала. Понеже, че е закон. Ато го добавят заради долния ред, тези, които превеждат, добавят ато, защото си казват, за да има връзка с долния ред. Познаването е греха. Но по принцип е написано закон, защото в църквите хората са си вкарали закони, които не са непременно, не са Моисеевия закон, но са си вкарали правила. И съществуването на някои деноминации, институции, дори в частност и в нашата деноминация, има някои неща, които трябва да ги няма. Да, при нас са може би най-малко в цяла България, между другото. Особено деноминациите, които ни изповядват дарбите на духа, които ни изповядват действията на духа, в частност говорене на езици, някакъв изговаряне на демони, изцеление. Имайте предвид, че има деноминации, които смятат, че апостолството е за ранната църква, изцеленията са били за друго време, изговарянето на демони е било за друго време. Така ли, как християнските демони? Но като гледаш постъпките на някои християни, те няма как да са се случили без участието на демони. Не може без участието на демони
някой, който твърди, че е християнин, примерно да заплашва някой друг, без дема не става това. Има действия, които няма, не може да... Друго не ги изпирира, освен демони. И няма значение кой какъв казва, че... Въпросът е, че нито един закон, по която да е религиозна институция, или деноминация религиозна, или изповедание, няма да оправдае никого пред Бога. Само вярата в Христос ще да оправдае, разбирате. И ще кажеш, добре, де, какво лошо има да има правила? От една страна си казваме, добре, хубаво да има правила, но ако тези правила са взети от Божия Слово, първо за реда в църквата, не е правило измислено от мен или от пресвитерите в църквата. Това са заповеди, дадени от Христос на апостолите. От апостолите са дадени на нас. Но Христос ги е дал. Добре, как да различим правила, които са Божието Слово и църквата ги спазва, или така, заповедите на Христос? Как може бързо да хваним коя заповед не е от Христос, а от човек? Как да ги разконспирираме бързо? Ай да не е бързо, как да го направим? Знаете ли, човешките правила, човешките закони и да Моисеевия закон насочва вниманието върху справяне с похотта на плътта, както се казва, щеславието на живота, пожеланието на очите. Тя насочва към слабостите на плътта, разбирате. И когато това се случва, плътта те хваща за гушата. Когато почнеш да мислиш за едно правило, свързано с обуздаване на плътта, в тази област плътта те хваща и те изкушава, и те съблазнява, и те атакува. Ще кажеш, добре, къде, как да се измъкнем от цялата? Защото по принцип няма нищо лошо, нали, всички да сме прилича на външния вид, това да е така, и това да е иначе. Но когато сложим вниманието си върху това, вместо да го сложим върху благодата, върху това какво Бог очаква да направим, върху това какво Бог говори сега, ние изпадаме, знаете колко е лесно един много духовен човек може да стане съдник на други. В момента, в който установим такива закони, ние ще започнем само да следим хората. Какво правят пътта? Но когато цялото събрание се фокусира върху делата на Святия Дух, волята на Бога, действието на Духа, делата на вярата, правдата, тогава, виждате ли, човекът се погледне, ако има нещо, не е наред с него, той моментално ще го коригира. Защото вярата в него, действието на Духа, Бог ще го изобличи отвътре, разбирате. Но когато ние свършваме, искаме да свършим работа на Бога вместо, Бог да се свърши неговата, хората се наскърбяват, обиждат се, нагоняват се. И така. Аз имам въпрос. Като имате предвид, че Исус не е бил само с учениците си,
по разни къщи и места. Сядава с хора от сивата икономика, които в момента дори са били криминално активни, не бивши затворници или осъдени, които в момента... Какво ти ми е казал? Смятате ли, че всички са имали... От която страда да ги погледнеш, всичките са били цвети за мирисане, да питам. Някак ще кажа, те са съобразявани. И защо са съобразявани? Заради страха и други процедури по Христос и се кажат кръсне. Или? Не всичко е било, но любовта на Христос, Словото на Царството е променяла всеки човек. И хората са си изоставили миналото. Оставили са криминалното си мислене или престъпното си мислене, престъпния си начин на живота. Мислите ли, че тази жена, която беше хваната при прелюбодейство, след това отшла да при прелюбодейства? Няма нужда да я знам историята. Аз съм сигурен, че тази жена от този момент нататък никога не е пожелала някакъв мъж. Защо? Защото повярва, че това, което Исус си каза, тя повярва, че греха е простен. И целият това, и цялото петно, което е носила през годините, всичко това, просто вече го нямаше. И вече нямаше значение какво ще кажат хората. Но не е беше важно. Бог ме прости. И може се приказва, каквото си. Аз вече, моето минало го няма край. Може си мислите за мен, каквото си искате вече. За мен, със сред прошката, свърши моето минало. Край. Е, това е, което спечели хората. Божията любов. Словото на кръста. Това, че Бог прощава. Когато един престъпник разбере, че Бог простено трябва да каже, спомняте ли си, той някъде в Стара Завета, да отмахнете от себе си сроченито с пръст. Не се, къде беше това слово? Някъде с... Исаия, викам някъде прости беше. Защо да махнем сроченито с пръст? Църквата, всяко сочене с пръст, трябва да изчезне. Да го няма никога. Защото хора, на които Бог наистина им е простил, са били и са поискали прошка, дори след като са повярвали. И те са поискали прошка. Ние никога от тази прошка да се искали пред вас от Бога. И ако ти сочиш с пръст, и заради твоето или моето сочене с пръст, този човек се върне обратно. Кръвта на този човек ще бъде върху. Теб или мен. Разбирате? Защото вярата на всички не е еднаква. Брати и сестри, да махнем, да изберем, да махнем всяко сочене с пръст, защото ние не знаем на кого какво Бог е пустил. Кога е пустил, къде е пустил, че си между човек и Бога. Соченето с пръст убива всякакво развитие в любов. В Божите хора. Това се сипва. Човешките правила се сипват. Значи, мога да си позволя да кажа на някого нещо. Обаче, ако този човек е от N години в църквата, който вече трябва да е достигнал здравост, мога да го изоблича за нещо. Но някой, който просто прохожда. Да, го казва да изобличаваме. Затова трябва цял нов завет да го видим внимателно.
Защо ми казвате тези работи? Защото аз самия хващам себе си в миналото, че съм правил грешки. Съм бутал хора в, в закон. Не в закона, в закон. Някакъв закон. Той не може, но и не може. Едно от нещата, които ми тежеше като, като дете, и даже не го осъзнах, сега го осъзнавам колко много ми тежава. В момента, в който проповедниците хванат една вълна и почнат да обясняват цяла служба какво не трябва. Какво не трябва, какво не трябва. И всичкото минава в това какво не трябва. И цялото внимание е в това какво не трябва. И, и целият фокус на живота ти е в това. Боже, къде съм изцапан? Колко съм изцапан? Даже дори това мислене, част от това мислене още не се учи слово. Знаете ли защо? Не знаете ли защо, защото това е пак на закона. И сега хора, които живеят честно, искрено и свято, поради тези поучения, стави нещо малко лошо от живота и те казват, Боже, почват да живеят с вина, с чувство на вина, чувството са мръсни и грешни. И не могат с години да се измъкнат. Има хора са застинали в миналото, защото се чувстват виновни за неща, за които Исус им е простил. В момента, в който са се покаяли, Бог им е простил. Но поради това, че някой казва, откъде на къде? Си много свят, си много чувств. Ти не си свят, защото си свят, ти си свят, защото Бог те направи свят. Нашата святост, си я знаем какво е. Насочвайте вниманието към Христос, към Бога. Насочвайте го към делата на Бога. И ще видите, хора, които примерно са, имат все още лоши навици и неща, всичко ще остане зад гърба. Исус не си губеше времето. Днеска ще имам урок какво не трябва да правите. Не, той постоянно им показваше какво трябва да правите. Той не си губи времето, сега ще ви показвам какво не трябва да правите. Примерът, който беше Исус, живейте като мен. Вижте мен, вижте ма как говоря, вижте как се държа. Това правете и вие. И свършвам се на слово. Римляни 3 глава, 21 до 24 стих. Правилата не докарват. Спазването на закони и правила, установени от хора и от Моисей, не правят праведен никого. Даже ми е по-лесно да напиша следното нещо. Ще го напиша съкратено. Даяна. Благодат. Айде някак ще кажете благодатост. Благодат, вяра, дела. Ако искате, разменете го. Вяра, благодат. Добре, и така може.
Нали казва, че чрез вяра? Добре, вяра, благодат, дела да е. Окей. Добре, вяра, благодат, дела. Добре. Е, закон, дела, какво ще сложите тук? Той, което ще сложах, хит, няма да ви хареса. И на мен не ви хареса, това е резултата. Грех! Добре, къде, какво казва първо Коринтяни 15 глава? Силата на греха е какво? Закона. Не силата. Силата на греха е закона. А жилото на греха е смърт. Ага, добре. Чекай, чакаме. Ами в опита си да спазва закона, човек започва да греши повече. Има много тъжни филми по HBO за църквите по света, за църковно движение. И ние изключително започнали харизматично действието на Святия Дух. И в един момент зад маска, зад всичко това се оказва, че са написани толкова много правила. Правила за той, правила за мен. И познайте, кой най-много ги е нарушавал? Те, които са ги писали. Това е целта. Пърно. Има човек в разред, който, когато се запозна първия път с него, си каза, този човек е жалюден. Този човек няма мина, иначе той е този човек. Аз бях ходиш. Толкова супер държи за словото. Той го тъмпа няма. Нямаше мърдане. И в един момент се оказа, че точно този човек е нарушил най-много. И наруши най-много правила. Ей, до това води. Кажеш, какво се случва? Значи почва да се прави на Господ. Почва да съди хората. Когато ме ги установили правила и то, с който ги установил и чрез когото се установява и ги наблюдава в един момент, той почва да прави същото. Зато и се казва за съчесата и за гърдата. Зато и казва първо, извади гърдата, за да можеш добре да видиш да извадиш. Ами ти за да имаш града, а той съчица, означава, че ти правиш същото, само че в много по-големи размери. Каза ти, който съдиш другия, не каза, не правиш ли ти същото? Ето това се случва със закона. И тези, които го налагат и следят другите да го съблюдават. Казано на кратко, легализма или законничеството е човешкият начин да угодим на Бога. Или това е човешкият начин да докараме, да се докараме праведни пред Бога. Само вярата не докара праведни, да ви кажа. Защото вярата освобождава благодата и благодата да променя. Тя те прави различа. Благодата е действието на Бога, което ти освобождаваш. Вярвайки Бога, Божията ръка се освобождава в живота ти. Да действа, да те променя. Да припомням ли как? Добре, как да стана
стана такъв, че да обичам другите повече и повече с Божията жива. Как го направите? Явно, виждате, в един момент стигаш до вода. Само да се, хубаво да се помолим, казвам, Господи, дай ли дух на любов. Е, и добре, примерно, да кажем, Бог чул тази молитва и така, давам на дух на любов. Е, ти по-пресвят. Наслаждавам ми се. Ох, те ми дух, хубаво. Тъй, почна да ги обича. Не става така, бе, хубаво. Когато вярата е библейска, когато е, ти си повярвал, покорил се на Словото, действието е явно. Затова казва, да не любим на думи, а на дело. Нищо друго няма да изгради любовта, ако ти не практикуваш и аз не практикувам. Всичко трябва да се практикува, любовта трябва да се практикува. Иначе никога няма да порасне в любов. Любовта трябва да се практикува. Не да говорим толкова за нея, колкото да я практикуваме. Както сега, в случая, църквата стана като един човек да се моли за човек в църквата. За друг човек. Стана като един и слава на Бога. Имаш реално действие. Не просто думи, имаш. Има действие. И аз подвиждам просто начина по който говорите, начина по който постъпвате, има действие. Е така, е така човек расте в любовта. Благодата винаги води до действие, до дело. Винаги да случва нещо. Не може да имаш благодат живота си и да стоиш като вързан. Благодата те развързва и ти започваш да вършиш неща. Делата на Бога. Слава на Бога. А? Ай ще поставим за другия път. Благодаря. Ще поставим за другия път. Излязвам от него вече. Отново предлагам да се моля за сестра Дори. Изповядвайте с вяра, че цялото ляво полукълбо на мозъка е съвършено възстановено в раните на Исус. Или както Бог да води. Но той е на ранената част. Да изповядаме, че тази част е възстановена. Искам да направя едно уточнение. Аз го направих преди събранието и сега пак ще го направя. Има така две измерения на едно чудо. Първото измерение е следното. Човекът е болен, болестта му е документирана, Бог го изцелява, където и да е. Той вади на ново изследвания, показания и с медицински документи показва, че Бог го изцелява. Но има и друг тип чудеса, където нито снимките, нито показанията показват изцеление, а човекът е изцелен. Да, пример с баща ми. Баща ми след катастрофа, лекарите казаха, че мозъка му е на каша. И че ако стане чудо да оживее, ще е жив до края на живота си. Той не си прави изследвания, но за хората каша, човека реши да си построи още една къща. И си я построи. Сега, за лекарът е жив труп, той реши да си, за Божия слава, с помощта да видна други хора покрай него, да построи още една къща. Може ли пенсионирването, което беше до живот, и с въоръжена охрана за още 20 години? Това е Бог. Бог е велик Бог. Бог е така че чудото, не винаги очаквайте в чудото, да кажеш, ама сега дай да направим изследвания. Дори изследванията да не покажат, ако човекът функционира. Даяна! Ако човекът функционира и всичко му е наред, аз нямам нужда от друго доказателство.
За мен доказателството е живота. Делата на човека. Той няма как, ако не е добре със лъкълът се да направи къща. И няма как да я построи. Аз не съм виждал, нали, смете, не знам как да го кажа, ама хора, които не са ред съкъла, да строят къщи. По-скоро за тях строят. Ама. Така свидетелствам. Продължаваме молитвите за Дори.